Здравейте, приятели! Това е втори епизод, защото ми се бъгна нещо. И ще го кръстя лого фон май. Мол. И сейв. После, хора, когато направите това, се го заваждате на работния плод, както мене, и тогава се влизате у вашия канал. Студио. И ето това ще излезе. И цъкате на ето това моливче. И редактиране на корицата на канала. Ще ви излезе ето това. Е така. И натискате избиране на снимки от компютъра. Натискате. И така. Моето лого е само лого. После се го прекъстих и така нататък. И така, когато ви зареди, ето го. И натискате избиране. И ето, в момента имаме лого за YouTube канала. И се кръстя Pro Killer на BG. И това ще е от мен. Дано съм ви помогнал за логото за YouTube канала ви. И чао! Да ви харесва този клип.